Българите там събираха багажа и се връщаха в родината с надеждата, че ако работят здраво, Айде, бърче! Айде! ако слушат шефката си Имам пари, окадар, марш на работа! и ако всеки месец отделят четвърт от заплатата си, само след 16 години здрава работа ще осъществят българската мечта. Панелка в Плевен. Като за последно ще ви покажа един от любимите ви апартаменти, които обичате да гледате, а именно тези, които се нуждаят от тотален ремонт. Има тази изключително готина байжина. Много ниска цена. Даже и електричеството не работи с прямо ток. Терасата доста е широка, пълна е с всякакви неща и има малко дупки. За тези пари трудът им щеше да е възнаграден с луксозно спа. Страхотно.